around just whatever the seminary field. We use the translator of the seminar photography. The idea that we put on the seminar photography as a workshop, which is called Info photography, was born about a year ago, together with the famous photography силно помогия така фотографията в България Николай Треман, като си говорихме така, стигнахме до идеята, че хората, които се занимават с графичен дизайн и фотографика, е добре да има усет към изображението, усет към получаване на изображението, да разбират от малко процеса на както на документиране, така и на отпечатване на изображения. Неща, които много успешно се развиват като чувство, когато човек се добре на фотографията. Именно поради това, миналата година направихме един семинар, в който се опитахме да дискутираме някои проблеми на цифровата и аналогова фотография, тъй като има яростни привърженици понякога на едното, на другото. Понякога така, такива спорове в интернет се викат много необоздано, но понякога като се съберат хората, тези спорове се тушират, защото те не си признават и поне така не си показват емоциите, защото всеки разумен човек знае, че и цифровата и аналогова фотография го предимства, имат различни начини да използваме и така. Тази година, коментирайки веднъж от един разговор, решихме да направим един семинар, в който да се погледнат различни, така да се дискутират едни различни гледни точки към фотографията. И тъй като това е семинар, в който има доста концептуална тематика и визия, решихме да го направим по-скоро в формата на презентации. Така че днес вие ще имате удоволствие от така чуете презентации от трима, така бих казал, хора, които са много нати в фотографията. Те са представени в тази програма, както в сайта. Това са Николай Треман, който освен че е фотограф, така и човек, който много работи за развитието на фотографията в България. Има съответно и студия и магазини, които, между другото, така интересна част е, че те разпространяват много материали, свързани с аналогова фотография, черно-бяла фотография, неща, които така много има допирни точки с артистичната подхода на фотографията. Професор Тсочо Боядзиев, който така много пъти ми е правил впечатление с изключително точните си верни преценки за явленията в фотографията и Катерина Гадзheva, която така ми е била лектор в курса по фотография и със удоволствие съм слушал така презентации, свързани с историята на фотографията, с различните естетически така направления, с явленията на фотографията. И така, днес ще имате удоволствието да чуете тези трима лектори и да започнете с тази. Значи, Росен каза, че идеята беше да представим три различни погледа на фотографията. Не сме се наговаряли колко какъв поглед ще избере. Но аз мисля, че то съвсем нормално си до темите при хората. Аз реших да говоря за фотографията като репродукция. Като някъде, може би, защото съм се фотографи, може би този въпрос не вълнува повече от другите. Така че смятам да ви бъдам в едно фотография, да втората част на материята. В началото може би трябва да направя уточнението, че за всяка фотография, или по-скоро за всяка снимка, може да се каже, че е отпечатък на действителността. Тоест, тя по някакъв начин вече е репродукция. Въпросът е, че
всяка такава репродукция, фотографска печатка на действителността, винаги може да се случи единствено благодарение на съществуващ реален обект, материален обект, който съществува някъде при нас. Там е работа, че запечатваме го с камерата, с фотографията, но и всъщност не запечатваме само обекта, а запечатваме и контекста, в който той се намира. Съответно времето, в което живее модата, нещо, с които навлече, другите често да стоят в момента. Тоест в фотографията, причем е човек или портрет, освен него има и това, което Роман Барт нарича в своята книга на Хонда Луцка, неговото тук и сега. Има някаква част от неговото тук и сега. Може да го ситуираме в света, в който той се намира тогава, когато го снима. Аз обаче няма да се занимавам с тази част на фотографията, с този вид отпечатване на действителността, а по-скоро с фотографията като репродукция на произведение на изкуството и фотографията като репродукция на самата себе си. Тоест фотографията на фотографията. В началото може би трябва да кажа някакви думи за това, че дълги години в историята на изкуството, произведенията на изкуството са недостъпни за голяма част от обикновените хора. Смисъл така, че те са обвързани с култа. А обвързани с култа, това означава, че не винаги, не по всяко време, не всеки може да бъде видени. Дори и да могат да бъдат видени, те са обгърнати с толкова мистика, по голяма степен са прикрити буквално, така че не могат да бъдат изпълнявани за обикновения опит, че дори в редки случаи, когато обикновен човек може да се допусне до произведението на изкуството, те всъщност остават в реста си, в смисъл задачно скрити за него, което е част от очарованието, разбира се, вече на общо произведение на изкуството. Всички тези моменти, в които човек може да се допусне до произведение на изкуството в някакво културно пространство, обикновено се свързва с това и ритуали, които той трябва да направи. Така че самото общуване с такова произведение на изкуството вече изисква и съответното отношение към него. Течение на времето, тогава, когато се появява и развива светската живопис, все пак досегът с изкуството става по-достъпен за повече хора. Но въпреки всичко, обикновеният човек все още си остава настрани от произведението на изкуството. Те си остават произведение на хората с по-високо положение в обществото, за хората с по-добро материално положение. И мечтата човек да се докосне до произведение на изкуството си остава. Там липък идеята някога да лежава в къщи произведение на изкуството. Ето защо, когато фотографията се проверява, това е една от добрите новини за обикновените хора. Те вече ще могат да притежават някакъв вид, някакъв полски произведение на изкуството. Ето имаме едни текстове, които на проверено професор Тсочо Боядзиев са преведени на български. Макар и в едно покрижно издание се да се разпространява, но все пак ги имаме, които отразяват как фотографията е била приета в времето, когато тя е официално представена през хората, 1839 година. В един от тези текстове един от авторите споделя, че винаги искал да притежава, например, Катерина Гадзхева, един женски портрет. Но разбира се, никой не си мисля, че може да го направи. Сега вече след приятел на фотографията, да го поръча на своя син, да отиде в галерията и до 3 часа след обед да му донесе един такъв портрет. Той ви ще му направи фотография и ще го донесе в къща. Така вече той ще има един ден в къщи. И както казва този автор, какво ме интересува, казва той, че аз няма да имам истински ден. Аз ще имам нещо по-добро да ви отнем. Така казва този автор. Сега ще гледам какво по-добро може да има един човек, тогава когато не приближава на вина, да приближава някаква фотографска репродукция на този оригинал. С течение на времето, особено днес, ние вече вече живеем в свят, в който не само, че лесно достигаме до произведенията на изкуството, а в ситуацията, в която се намираме сега, за да правим толкова много репродукции, ние дори се заляпим от тях. Реално те въобще не ни питат дали искаме или не искаме да присъстват нашия брой. Те идват, както един текст пише, като неканени гости, без дори да ни питат. Но въпросът е какво точно имаме ние, когато имаме реплика на произведение на изкуството, фотографски. Едно от най-често цитираните произведения, което засяга този въпрос, се казва точното произведение, работа на неговата техническа възпроизводимост. Това произведение, макар и писано през 1936 година, си остава доста актуално. Само на моменти на идеи, които днес вече не са чак толкова. Не излежи чак толкова идеята, може би, както
определено дявол в тях, но неговата основна идея е, че произведението на изкуството, освен видимата си част, съдържа една невидима обвивка на себе си, която е величало. Това е всичко това, което се обикаля по видимото на изкуството, но мястото, което той е предназначен да служи, където е предназначен да стои. И то нарича това нещо аура на произведение на изкуството. Според него едно произведение на изкуството е пълноценно и функционира най-добре тогава, когато се намира на собственото си място, когато е връзка с всички останали елементи. Това, което правят фотографите с произведението, е да отнема тази аура от произведението на изкуството. Да, то предоставя някакъв образ, който прилича на него. Този образ, както казва Берлин, не е автентичен. Смисъл такъв по нас, по вътрешна материална част, е запечатано в образа, разбира се, но това е видимото, това, което изпитваме като особено усещане, когато това нещо не споделяваме, няма. У нас най-важна част е реалността на Берлин, която притежава в произведение на изкуството, която няма в този фотографски отпечатък. Така че ние притежаваме някаква част, наистина, от произведението на изкуството, но всъщност не притежаваме най-важното. Нещо повече, даже Бенямин казва в своето есе, е нещо, което сега може да изглежда нещо по-актуално, че не само, че фотографските копия на произведението на изкуството не са автентични, но те са толкова много и толкова бързо разпространяващи се, че в известен смисъл прави дори семейно оригинално автентичен. И това ние може би доста успешно го виждаме в нашия собствен живот. Ако имаме прекалено много впечатление от някаква репродукция, поне не се случва, отивайки в музея да ви оригинала, не веднъж трябва разочарована. Някъде поради факт, че репродукциите могат да манипулират нашето отношение към оригинал, благодарение на играта с размаща. Много често време ми се е случило, само като студента, да гледам някакви картини репродуцирани, които остава с впечатлението, поради мащаба, в който те са поместени до други произведения, примерно, че те са много големи, например, когато ти го държи, защото може да са много малки. Често се разочарова. Някой път мисли, някой път се случва обратно, в някой път, когато се радва, че вижда една супер медия филм и много красива картина, която иначе на това може да бъде действащо. Така или иначе, тези възможности, които дава фотографията, да се манипулира мнението на зрителя за това как всъщност изглежда реално произведението на изкуството в действителност, до някъде това е абсолютно характерна за нашата култура и до някъде определя нашето изобщо отношение към историята на изкуството. Защото според едно съвременно изследване за нашата собствена визуална култура, което пак сте до известни край, но за не е толкова важно самото произведение на изкуството, само по себе си важно в отношението с всички останали произведения на изкуството. В смисъл такъв, че когато ние имаме един албум, имаме отношение между различни произведения на изкуството. И тогава, така излиза съвременния ни свят, те функционират най-пълноценно, защото ние ги виждаме заедно и можем да направим връзката между тях. Така че притежавайки една фотографска репродукция, една фотографска реплика, ние сме наясно, че нещо сме загубили, дори би трябвало да сме наясно. Но както си спомняте с това, което ви цитирах, човекът от времето на извъртяването на фотографията беше казал, че има нещо повече, дори от самия елемент. Оказва се, че наистина понякога в държавите на фотография ние може да има нещо повече от оригинала. Ако, например, сте ходили да гледате Мона Лиза, ще да се сблъскали с тази ситуация, че трябва с много усилия да се преборите за една тълпа, която винаги е пред нея. И трябва ви нищо не може да видите. Това се случва с много от известните шедьоври, които ние иначе на спокойствие ви могли да гледаме в къща, благодарение на традиции. Така може да тя да види неща, които не трябва да че няма да видите една галерия, едно пространство. Особено като е култура, където тук въобще нямаме тези възможности да се съзърцаваме кой знае колко на него едно изображение. Така че в този смисъл ние имаме възможността да се общуваме насаме в къщи, на спокойствие. Не говорим за това, че фотографията предлага други възможности. Тя може да ни увеличи детайла. Нещо, което иначе със сигурност ще остане невидимо. А също така, благодарение на някои специфични фотографски техники, ние можем да видим дори нещо невидимо. Например, как художникът е нарисувал първо начало картината, долния слой, който иначе не виждаме, а същото горе е положен втори, който реално за нормалния човек е абсолютно видим. Така че наистина, понякога, репродукцията може да даде нещо, което самият оригинал не може да види. Но то пак се остава в сферата на материала, в сферата на това, което е.
позиция, включава нашето зрение, нашата любопитност, може би, но всичко това става за сметка на невидимо. Това, което не може, не може да влезе в една фотография като усеща. Сега това, това е тема, която влиза много дълго и аз нямам време да обсъждам всички възможни гледни точки на това, какво буи, какво дори печели да бъдат изделени изкуството от своята репродукция, фотографска. Но ми се ще да поговоря малко и за въпроса как стоят нещата при репродуцирането на фотография. Защото в днешно време определението шедьовър вече с пълно основание може да бъде пресилител на една снимка, на една фотография. Въпросът е какво точно разбираме по шедьовър и какво точно разбираме по оригинал за фотографията. Много по-лесно е да се отговори на този въпрос, например, в един галерия. Да, по много ясни категории можем да разберем кое е оригинал. Там има много ясни трактовки, кое е оригинал, какво е струва, кое е копирано от самия фотограф, кое е копирано директно от неговия негатив. Тези неща са твърде формални, аз не искам да се занимавам с тях. Има такива, разбира се. Има и друга гледна точка, определена част от историята на фотографията, фотографите правят само оригинали. В смисъл такъв, те работят със специални процеси, които така или иначе произвеждат единични уникални копия от отпечатъци, които никога не могат да бъдат повторени. Така че ясно, че при тях изобщо не стои въпроса кое е оригинал, кое е шедьоврът, тъй като там няма значи нещо да бъде повторено. Това, което е по-интересно, е какво се случва с класическата фотография. Там, където има негатив, там, където има класически фотографски процес, сребърна жълтина партия, там, където е ясно, че някой някога може да изкопира още и още позитиви от този негатив. И аз затова искам да ви покажа тази зяхтрука, която прави един интересен проект. Той всъщност не е само един, тя се занимава много с въпроса за присвояването на вече готови произведения на изкуството и произведения на фотографията и съответно с въпроса за репродуцирането на фотографията. А това, което прави тя в първата си известна изложба, е да покаже фотографии, които добре познава много историята на фотографията. Ето тази. Това е един пример, един портрет, който е много известна фотография от американския археолог Евас. Фотограф, който работи по времето на голямата депресия в Америка, който снима едни от най-емблематичните фотографии, станали символ на бедността и на трудния живот по това време. Това е едно семейство от Алабама, което горе-долу се превръща в емблема на този тип фотография. Всъщност дори самата идея да се занимаваш с Лока Евас, който е в известен смисъл издигнат в клуб в Америка, доколкото се занимава с една много чувствителна тема за американците. Самата идея да се занимаваш точно с него е доста скандална. Или има такива автори, с които човек обикновено не си играе. Дори тази идея вече за автората е някакъв начин да влезе в непозволена територия. Това, което прави тя, е да покаже фотографията на Лока Еванс с единствената разлика, че вместо да пише отдолу Лока Еванс, пише ето това, Шери Ливайн, така се казва самата фотографка, автор Лока Еванс, така се казва цялата серия, която тя изпълнява за първи път през 1981 година. Странно е това, което има като идея самата Шери Ливайн. Тя дори да репродуцира самите оригинални фотографии от Лока Еванс. Някой би казал, че това би било странно, ако самата тя беше взела негативите на Лока Еванс и беше копирала от тях. Но тя не е направила това. Тя дори не е репродуцирала самите фотографии на Лока Еванс, защото и това би било, що годе някакъв досег, все пак с някакъв вече съществуващ оригинал. Тя е направила нещо още по-странно и нещо го е направила, разбира се. Тя е репродуцирала фотографските илюстрации в албума към една от многото глави на Лока Еванс, направена през 1978 година. Т.е. тя съвсем умишлено не е репродуцирала дори фотография, а е репродуцирала книга. За обикновения посетител на галерийното пространство това е изобщо направи впечатление. Някой би останал напълно доволен и удовлетворен от факта, че посетител може на Лока Еванс да не се зачете в надписите, които пише отдолу в тази изложба. Всъщност, след това самата Шери Ливайн прави още
много подобни експозиции след някого, след известни имена в историята на фотографията. Разбира се, като всеки такъв автор, принадлежащ към американското така, модерно изкуство, тя със задоволство отбелязва, че докато седи с колите в галерийното пространство, най-много се радва на хората, които казват, че не могат да разберат въобще съм се това, което тя направила. Разбира се, предизвикателствата, които постави с тази своя експозиция Шери Гудани, са за мен е изключително интересни. Въпросите, които тя задава реално са, има ли го фотографията автор въобще? Какъв е автор на фотографията? Кой е автор на тези фотографии, които експонира Шери Гудани? Какво ѝ дава правото да се нарече автор? Има ли го фотографията оригинал? И каква е стойността на този оригинал? И изобщо има ли го фотографията това, което Валка Бенни нарича аура? Има ли фотографията така аура? Странното е, че на първ поглед Шери Гудани почти на всички тези въпроси би искал чрез своята експозиция да отговори отрицателно. А всъщност, при един по-задълбочен поглед, човек може да стигне до извода, че почти на всички въпроси отговорът е положителен. Ето, например, по отношение на въпроса има ли фотографията оригинал. Това, за което говорихме, ви казах за Валтер Бенни, идеята му, че в съвременния свят продукцията унищожава дори самия оригинал. Но толкова, доколкото ние вече дори на него не вярваме, смятаме го за някакъв вид пореден образ, който минава през нас. Такива актове, като изложбата на Шери Гудани, се опровергават, тъй като особено фотографията, която е различна по материя от филмата на живописна картина, много силно ни кара да отидем да видим самия оригинал. Всяка фотографска репродукция на някакво живописно произведение реално би ни накарало да отидем да го видим. Тя говори, че някъде съществува нещо, което все пак има статута на оригинал и ние не искаме да отидем да го видим. Ако видите една лошо нарисувана картина, копия на известен шедьор, тя няма да ви накара да отидем да го видим. Една фотография ще ви накара да отидем да го видим. Това пак се дължи в известен смисъл на природата на самото фотографско съдържание, което много автори определят като следа, пряко отпечатък на своя първо образ. Във всяка фотография има някаква част от това, което е застанало пред камерата. И то в всички случаи ни кара да вярваме, че има някакъв оригинал, който се струва да бъде видян. Имало е някаква реалност, че се получи предмет, който е бил отпечатан на доверение на светлина. Дори в сферата на фотографията експозицията от тази на Шери Гудани ни дава идеята, че след като има автор Walter Evans, значи някъде за всички лези, които бих искали да потърсят, би трябвало да има истинския Walter Evans. И някъде, измежду всичките възможни копии, които също в историята на фотографията са много, има такива правени при живее, има такива правени след това, те имат различни цени, различна стойност за ценителите. Някъде между всички тези фотографии съществуват такива, които наистина могат да бъдат наречени оригинали. И именно такава експозиция ни кара да ги търси, кара ни да ни обръщаме внимание. От някъде да видим, ще си кажем, да, ето това е истинския толкова редъл, с който разбира се ще разберем, че той е само когато сме четени готово написания текст. Другите въпроси, които Шери Гудани задава, са въпросите за авторството, които в фотографията и до ден днешен възпират да бъдат актуални. Въобще тези неща съпъсват фотографията при всички нейни трансформации, тъй като фотографията много бързо се развива и на това дали тя е до геотипия, дали е минала през мокри екологични процеси и сега е стигнала до цифровия си вариант, някои въпроси си остават винаги с нея. И този за авторството е един от тях. В началото на фотографията той е бил ясно, имал ясен отговор. Фотографът не е автор на това, което снима. И не е имал претенции да бъде. Сега вече отговорът е доста по-сложен. Има такива фотографски експерименти, които можем да наречем, така дават така материал за размисъл за подобни размишления, защото като цяло ние бягаме точно от тази тема. Ясно е, че в такъв експеримент като този на Шери Гудани има много крайни тези, много рязка позиция, стряскаща зрителя, но аз мисля, че е полезно човек да се зададе тия въпроси за фотографията. Други въпрос е, че през цялото време ще става въпрос за една класическа ръчна фотография, до която тези въпроси са поместни по друг начин. При цифровия отпечатък, до който вече нямаме досег с човешка ръка, тези въпроси са вече
от различен характер. Там в известен смисъл споменено в какво сериозно е. Тук говорим все пак за отпечатъци, които носят някаква връзка със своя автор, до толкова доколкото той ги е пивал, най-малко когато е бил в лаборатория. Дали това ще бъде Шери Дивайн или ще бъде Лок Ревъс, да е възможно една фотография да се случи в класическия фотографски процес, ако нечия ръка не е респектирала в лабораторията. Така че тези неща, за които аз говоря в смисъл време, са съотносими главно към идеята за фотографията, в която все пак можем да говорим за оригинал, напълно доколкото той е свързан с връзка с автор. В смисъл такъв има в него някакви човешки следа или някакви човешки отпечатък, чисто директно, вложен от самата синия досък с човека, който е бил в лабораторията или е участвал в лабораторния процес. Само да ви пусна, понеже аз то няма по-толкова да ви пусна, няма картинки, а само да видите горе-долу как изглежда тази изложба. Тези фотографии, които показва Шери Дивайн, всъщност са съобразени с размера на самите фотографии в каталога. Те са съобразени с размера на оригиналните фотографии, които показва Лок Ревъс, което е характерно за всяка репродукция. А репродукцията обикновено, особено на фотография, е прието да не е с размера на оригинала обикновено, както така това е правилото, с което се съобразява хората, които репродуцират фотографии. Ето е един друг експеримент на Шери Дивайн. Тя не се задоволява просто това да репродуцира тези произведения, ами в една от следващите си експозиции ги показва и като негатив, което също е във връзка с идеята за това дали фотографията, репродукцията на картина или на фотография не може да ни покаже нещо повече от това, което можем да видим на живо, така се каже. Ето един друг негативен отпечатък може да ни даде представа за същия този предмет, но погледна по различен начин. Но хем е същият, хем е нов, различен предмет. Това е едновременно Лок Ревъс и едновременно нещо различно, различно на негова страна. А това е пък една експозиция, която е тази година част от експозицията в Фаро, едно от най-интересните места, в които се случват фотографски събития всяка година. И това е пак заигравка, разбира се, с тази идея за серийността, за множественото изображение, само че тук вече е доведена до крайност. Същия този образ, това е една съвместна изложба, не знам колко пъти го има, но това е точно такава изложба, речем, в чест на идеята, която Шери Дивайн показва в 1982 година. Това е добър въпрос. Зависи от аудиторията, зависи от галерията и от ситуацията, в която се прави тази оценка. Значи Шери Дивайн е една изключително скъпо продавана авторка, жива все още, модерна авторка. Лок Ревъс обаче е автор, натоварен с много допълнителни идеи. Той, вероятно, без да съм специалист в тази област, по моите мнения, вероятно гостува повече, но толкова доколкото вероятно има така по-голяма музейна стойност. Макар и че в съвременното изкуство това не е достатъчен аргумент. Да, не е достатъчен аргумент. Така че това не мога да кажа, то може да бъде проверено. Въпросът е свързана с тези въпроси, които тя поставя. Въпросът обаче е какво, дали изобщо се продават фотографии на Лок Ревъс, защото неговите негативи, т.е. всички тези известни фотографии, които виждаме, неговите негативи са собственост на тази Final Security Administration, както той е работил. Тъй като той е изгонен там, това е една малко по-странична история, те са продукчени и са унищожени в голямата си част. Сега сме имали в една библиотека. Но пак не съм достатъчно проверявала, за да знам каква част от тях все пак са запазени. Да говоря това, че не е проект на концептуален автор с тези продукчени негативи, но
Въпросът е, не съм сигурна дали изобщо могат да бъдат правени фотографии от неговите негативи, да, които бъдат продавани по какъвто и да е начин. И не е било правилно да оценка. Ами да, предполагам, макар че това нещо може да се провери според мен нещо. Най-малко цената на Шеливен може да се провери от тези неща, от там нататък вече. Авторски права може да има върху фотографията, но явно няма върху книгата. Да, върху книгата с фотографии. Въпросът за авторските права е интересен. Аз, доколкото си спомням, имаше такава дискусия по нещата на Шерил Ивайн, доколкото си спомням възможността автор да прави изкуство не чрез оригинал, защото тук има една такава малко уловка с това, че тя работи с оригинал. Освен това, тя е достатъчно адекватно описала, че това не е точно много време, с което вижда и че това е някакъв начин тя да покаже своята гледна точка към оверенс, е някакъв уместен ход, защото предполагам, че това никой не би направил толкова рисковото дело, че да не си получи въпроса с авторските права, преди да направи дори такъв концептуален проект, какъв е този. Сега аз ще си позволя.